Хора, вие направихте 220 абоната, 223 даже, колкото исках, за да играем в FIFA, обаче нека да съберем 30 лайка на това видео и ще на предното видео, което ви казах, че ще играем в FIFA, ако съберем 30 лайка. Само хората, ма! Не беше играя! Кристиан не е разбрал целта на това просто и се прави на лют. Това. Ой, какво фърлиш този оливко супер мене? Супер мене. И ако съберем 30 лайка на предното видео, ще направя как играя в FIFA и ще ми видите героите. Аз съм 106 ранкет, не е много. Даже мога да направя такова... 125. Да, мога да направя и как как играем Brawl Stars, Roblox. И просто... с мене как играй. Да, може да направим видео. И аз ще пускам видеа, хора. Да, в неговия канал. Ама не знам... Крис, аз си отвори канала да покажем какъв ти е канал. Сега ще ви покажем каналът му и искам... В някакво друго видео. В някое друго видео ще ви покажем каналът му и ще играем игри. Ще ви покажа канала да се абонирате. Ако го познавате, се абонирайте и мен, нали? Ако не познавате, се абонирайте. Ако го познавате... Аз никога няма да достигна 200 и нещо абоната, така че... Много трудно ги правих. Чао, хора!